Здравейте хора, днес сме в Ender PvP с една моя приятелка, която също има YouTube канал и се казва, в YouTube се казва, има два канала, Белослава Стоянова и Бели Мели, блогър е, но също така играе игри, която мога да ви каже едно здравей за клипа. Също така, в този клип ще покажа томболата с тримата победители в Ender PvP, също така ще има IP-то, Texture пака на сървъра, IP-то на сървъра, Texture пака, който в момента играя. И също така относно за томболата ми в Ender God няма да се състои, понеже бях рейднат и отдавна не съм влизал и вместо томбола в Ender God с един победител, тук ще има томбола в Ender PvP с трима победители. И да започваме да ви показвам томболата. Значи това е томболата, ето тези три неща. Значи виж си ги видите. Значи това е за първия победител, това е за втория, това е за третия. Ето бронята. Един стак златни ябълки, една стрела, кирка, лопата, брадва, един лък, който е доста силен и книгата също така пише в нея: честито, ти си първия победител, печелиш награди, но също така и пари. За първия победител ще му дам 50 000, за втория 20 и за третия 10 000. А пък ето е наградата и за наградата и за втория победител. Почти същата броя. И да, разбира се. Разбира се. Такива. Ние скоро даже мислим да справим двоен канал за мен и за нея. И само за гейминг видеа. И може да има видео от вида как да се сложите и с коя игра. Хубавото как да се изтегнем примерно FIFA 14, FIFA 12 и т.т. Ма разбира се. Да. Опа. Ама разбира се, да не останем назад. Ти сигурно са 100 ще запишеш за тази томболка. Лайкче и едно вотче и едно коментар. И да, как да... И сега ще напиша, сега ще покажа как да се запишете. Запис, името си, примерно аз ще напиша моето и скайпа си за връзка, ако не сте в сервера, да се свържа с вас и да кажа, че сте победител. И също така, ето за втората книга какво пише: честито, ти си втория победител, печелиш награди, но също така и пари. На втория победител ще получи на бронята и другите и ще получи 20 000, а пък третия победител, неговата награда е малко по-малка. Ето гусета му, ето го и меча, лъка, тук стрелата и 16 златни ябълки за третия, за втория 32 и за първия, нали в началото така. Да, ще кажа. И третия победител печели честито, ти си третия победител, печелиш награда, но също така и пари. Да, той ще получи 10 000, човека, който ще печели третия, а за втория 20 и за
първия 50 000 ще получи. И да, хора, казваме отново, сървъра е EnderPvP, го има, да, фен скайпа и не ако пожелая да е сложен. Що му казваш? И да, хора, това сървъра е EnderPvP, влизайте да се забавляваме, да играем едно в едно PvP, нещо, да се кефиме. Влизайте да се забавлявам, да се правим кефа и да. Едно лайкче и едно съпче, за мен и за нея също така. Да, днес, в принцип, по един клип снимам на ден, но днес ще направя едно бонус, понеже не съм качвал отдавна, ще вкача втори клип. И да, хора, това мисля да е за този клип. Дайте положителен вод, лайквайте, коментирайте, абонирайте се, ако искате правите. И айде, бъба, кажи едно бъба на хората. Бай-бай, до следващия път, пичове!